Добър вечер, уважаеми зрители. Отново сме заедно в час по България на национална телевизия СКАТ. В навечерието сме на официалното отбелязване на годишнината от Илинденско-Преображенското въстание. Както знаете, по нов стил ние отбелязваме Илинден на 20 юли, но традиционно се отбелязва и на 2 август или на 1 и на 2 август обикновено. Така се празнува този български празник в Република Македония. Знаете, имаше предложение от българска страна това да стане общ празник в Македония. Той срещна отпор от хора, които са на практика псевдоисторици. Аз не бих ги нарекал наши колеги. Така че в навечерието на този наистина голям български празник, на този голям български ден Илинден и на Илинденско-Преображенската епопея, аз естествено съм поканил най-големия познавач по темата в не само в България, бих казал и изобщо, и особено на съвременните аспекти. Един човек, който в Македония така буди гузни съвести, това разбира се, моя колега и приятел, професор Божидар Димитров. Добър вечер. Добър вечер. Не бих представил така подробно Божидар Димитров. Той е най-четения в момента български автор или български писател и историк, ако мога така да се издържа. Това го показват и самите класации. И той е човека и с най-адекватните и най-бързи реакции на подобни неща, каквито четем в последните дни в македонския печат. Да речем, в македонските вестници последните няколко дни се пише за антимакедонска хистерия в България. Но постепенно имаше опити за протести срещу изявлението на българския външен министър Ивайло Калфин, но за щастие този път от България тези хленчове на македонизма и на македонистите получиха категоричен отпор. И един от хората, които така е в основата на този отпор, без съмнение е Божидар Димитров. Как намирате тази реакция от македонска страна? Сега първо да говорим за българското изявление. Да. Господин Калфин, казано честно, не само аз, но и стотици хиляди българи, свързани по някакъв начин с Македония, едни по произход, други като изследователи на историята на тази земя, очакваха най-сетне българските правителства, защото изявлението на господин Калфин едва ли не е било съгласувано, както се полага в такива случаи, с българското правителство, с министър-председателя, може би и с президента на републиката, който също е наш колега историк, и при това, както стана ясно наскоро, беше припомнено, че е работил по македонския въпрос като историк, преди да се захване с политика. За първи път на кражбите на история, или както ги нарече с доста суровата за дипломатически език дума агресия върху миналото ни, протестира българския външен министър. И именно това предизвиква антибугарската, научно казвам, на македонски език хистерия в Македония. Те бяха свикнали ние да мълчим на всичките им кражби, нападки, провокации, агресии, дори в чисто физически план. Аз ще ви припомня дори само какво се случи в последните няколко седмици. Започна се с това, вие го казахте, че отклониха поканата за съвместно честване на Илинденско-Преображенското въстание. Тя е отправена и в други години. Радостното е, че този път се намериха двама човека от висшия политически елит на Македония. Предишният министър-председател Владо Бучковски и още по-предишният министър-председател Любчо Георгиевски, които заявиха, че са съгласни, но под натиск, мощния натиск, не само на историчарите, вие правилно казахте, че нямаме колеги там, там има белетристи. Пък аз си ги наричам с тяхната дума историчари. Нали? Да не обиждаме белетристиката все пак. Там има сериозна белетристика. Да, вярно. Вярно. Това са пропагандисти. Те са главно от български происход. Да. Младен. Той е с българско национално самосъзнание. Младен Сърбиновски. Младен Сърбиновски, да. Милен Неделковски и така нататък. Пандев Тимов и прочи. Значи, те изпаднаха в истерия от това, че един човек от Македония, Любчо Георгиевски, взе българско гражданство. И това при положение, че 90% от елита им има или сръбско, или албанско, или белгийско, или швейцарско, или хърватско, да, и прочее, и прочее гражданство. Значи все едно, че закона за македонската национална чест от времето на Тито, който повеляваше, че всеки, който е българин, е престъпник. Зрителите, вероятно, мисля, че нещо ги лъже. Да, имаше такъв античовешки, антихуманен закон.
когато принадлежността към една нация вече беше престъпление. Искам Манасиев да речем и баща. Да, точно така. Не, много са примерите. Адвоката Манасиев бяха съдени на времето по този именно. Сетъл. Именно. И много други хора. И Пандев Тимов, един Пандев, добър Тимов, мой приятел, и против, и то два пъти. Втората, нали, това беше невероятна истерия. Ние в България дори не знаем какво ставаше там. Продължават, за съжаление, натиска, точно съвпадна с сезона, когато македонските студенти се връщат във ваканции, които са в България, те са на 40 000 души. Всички, които познавам, ми се обадиха, че се викат и на тъй наречените информативни разговори. Викат ги в полицията, 3-4 часа ги разпитат, как е сега в България, уж добронамерено. Познаваш ли той, познаваш ли он, ето той. Просто правят ги доносници на своите колеги. Да, аз имам същите оплаквания от моите студенти, дори отнемане на дискове, на книги, които се опитваха да донесат пък тук. Но именно. Макар че аз не мога да се оплача, в интерес на истината, вече ме пропускат с няколко стотин килограма книги. Но може би нарочно е наредено така, защото знае, че аз ще вдигна пара по медии. Да. Преминавам като транзит, така, за 2 минути през границата. Продължава и рушението на български паметници. Ние сме подготвили едно военно гробище, може би по-нататък режисьора ще го покаже. И вече 6 месеца чакаме разрешение. При това всичко си правим със свои средства да подновим едно военно гробище в Ново село, Кръстовете. И те ни дават. 6 месеца чакаме за разрешение. В същото време самите македонци, макар че по закон, всяка страна трябва сама да си строи военното гробище, строят сръбско военно гробище на Каймак Чалом. Там, където нашата армия избила през Първата световна война една-две сръбски дивизии. Така че изключително неприязнено, агресивно отношение спрямо българите. Да, забравих да кажа, че един 67 годишен българин, Йован Стояновски, беше вкаран в затвора по този въпрос и наш. Да, ние също съобщихме в нашата абсолютно, програма. Абсолютно да. По измислено обвинение. Нали? Той е обвинен, той е един немощен болен човек. И то по дело от преди няколко години. Преди няколко години, че той е прибил един провокатор, който хвърли 2 бомби на едно събрание, на едно българско сдружение. Радко. Радко, да. Той не беше наказан за това, че е хвърлил бомби, а за това, че някой го прибил. Предполагам, някои по-млади хора, а не Йован Стояновски, но Йован Стояновски е един от най-изявените българи там. Така е, да. И го хвърлиха в затвора по това измислено обвинение. И тази държава, значи мен много ме бесяваше това, че при всяко посещение на нас държавник, там независимо от кое правителство, щедро им обещавахме, ние ще бъдем вашия локомотив към Европа. И им давахме и военна помощ, танкове. И какво ли не още? Нали, имаше по едно време, когато имаше пълно ембарго от всички страни спрямо Македония, само от нас, не дори клечките за зъби бяха от България. Не, говоря, че това ще ги влачим по пътя към Европа, т.е. ще лобираме за тях пред Европейския съюз. Значи, получава се следната ситуация, аз го казах в един вестник. Ние, значи, сме локомотива, който ще тегли вагона Македония, а от прозорците на въпросния локомотив подали се навън хора, стрелят с пистолети по машинистите на влак. Е, разбира се, това не може да се търпи. Аз се радвам, че най-сетне едно българско правителство се намери да даде достоен отпор на тази непреставаща агресия спрямо всичко българско в Македония. Аз тук пред себе си имам едно друго ваше интервю, което е пред агенция Фокус. Аз искам да похваля агенция Фокус, че направи цяло досие съм се направил благодарение на Красимир Узунов и агенция Фокус по случая Любчо Георгиевски, по случая с тази реакция или опит за някаква... Те, слава Бога, овладяха на изявленията на българския външен министър.